Намираме се на старта на първи специален етап Боровец, който цялата му дължина от 2950 метра е по улиците на самия туристически комплекс Боровец. Старта е на 1345 метра над морска височина, което е средната част на Боровец, а финала е на 1343. Сравнително специалният етап е хоризонтален, просто старта имаме 100 метра права, първият ляв завой обикновено винаги е с доста пясък, което донася допълнителна трудност. За правата част ляв и десен завой. Завой пред хотел Самоков и хода за кабинковата лифтена станция. И започва едно бързо спускане към главният път, който води Костенец през Самоков за Дупница. Главният път с един ляв, доста бърз завой. Който също е опесъчен, а когато вали дъжд, през него тече река и е доста опасен. Влизаме с обратен завой дясно към старата част и към Боровец. Една доста дълга права през стария център на курорта. Десен дълъг завой през фактическия център. Боровец. Отново се включваме главният път. Главният път посока Костенец. Една бърза част с изтегляне завой. Следващият ляв завой стена през един превал, който в края се затваря, този завой е доста хлъзгав. По същия начин е следващия десен завой, който е дълъг. Тук в самия край излиза доста фракция. Също тук автомобилите ускоряват към финала. Това са бързи завой по край горското стопанство. И финала е на
до стопа